Отвориха ценовите оферти по обществена поръчка на община Враца с предмет упражняване на строителен надзор и контрол по време на изпълнение на строително-монтажни работи във връзка с реализацията на проекти по оперативна програма Региони в растеж 2014-2020 година. Общо 4 са обособените позиции, за които кандидатите имаха възможност да участват. Обособена позиция 1 – енергийна ефективност многофамилни жилищни сгради в град Враца, проект 1. Обособена позиция 2 – енергийна ефективност многофамилни жилищни сгради в град Враца, проект 2. Обособена позиция 3 – реконструкция, ремонт и внедряване на мерки за енергийна ефективност на административни сгради, ремонт и обновяване на административна сграда на община Враца. И обособена позиция 4 – обновяване и модернизиране на пешеходната зона в централната градска част на град Враца. За участниците, които са отстранени и техните ценови предложения няма да бъдат отварени. Общо 28 са кандидатите, подали оферти по една или повече позиции. Повечето от тях са от София. Две са врачанските фирми, подали документи. 4 от кандидатите за упражняване на строителен надзор са отстранени, тъй като представените от тях документи не отговарят на поставените от местната администрация условия. Комисия с председател Марио Милов и членове Нина Калеева и Ваня Могиланска разгледа подадените от останалите кандидати ценови предложения по реда на постъпване на офертите. Изборът на фирма за всяка една от четирите обособени позиции ще бъде направен на база предложената цена за предвидените дейности. Ако даден кандидат предложи стойност по-висока от заделения финансов ресурс, ще бъде отстранен от процедурата.